Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад, който се нарича Ангелски послания и ще разберем от ангелите какво се случва с нас и какво ни предстои. И съответно ще гледаме с новия оракул Валкирия, Божествена светлина, който е създаден от нашата школа и с него учим в нашата школа. Също така този оракул струва 35 лева за тези, които искат да си го закупят. Нека да ми пишат налични. Всички данни, които са като контакти, банкови сметки, са под всяко едно видео. Така, и да видим сега какво се случва с нас, какво предстои, какво искат да ни кажат висшите сили и по-точно ангелите и архангелите. Архангел Фуил показва, че сега сме в период, в който обръщаме гръб на миналото, обръщаме гръб на негативното и пред нас се отваря един нов период, в който се показва светлината. Фуил, това е интуицията, ясновидството, емоциите и положителната промяна в живота на човека. Тъй като ние живеем в измерение, в което играе системата на доброто и злото, то при нас никога не може да бъде само добро. И когато се заформя положителна промяна, означава, че сме минали през някакви трудности, през някакви изпитания, които са били важни за нас, защото ние чрез тях сме израснали, учили сме уроци и просто запомнете, че в нашето пространство просто няма как човек да живее безмитежно, тъй като когато няма трудности, няма изпитания, човек се превръща в безволево мекотело и отслабва и не може да оцелява. А самите трудности, самите изпитания, които ние преминаваме, ни правят по-силни, по-мъдри, по-различни, надскачаме си страховете, израстваме, усъвършенстваме се и по този начин се развиваме. И това е период, в който първо тече отработка на емоциите. Там, където човек има слаби места, където е свръхемоционален, свръхчувствителен, запазил е някакви трудности, някакви обиди в себе си, които му пречат. Сега в момента това е период, в който ескалират, човек се пречиства и излиза на едно ново ниво. Затова в този период вие може да имате по-емоционално състояние, в смисъл да сте по-чувствителни, да мислите за миналото, да мислите за неща, които са ви разстройвали, от които ви боли и да си пречиствате. И съответно това е цялостно освобождаване от негатива. Затова, например, когато на човек му се плаче, е хубаво да плаче, за да може да се пречисти и да се освободи. Когато, примерно, той има някакъв гняв, е хубаво да не го задържа в себе си, а да го извади навън. И затова, примерно, вие може да сте по-напрегнати, по-емоционални временно и след всяка буря, която преживявате, после нещата се стабилизират и ставате по-спокойни, уравновесени като емоция. И също така, това е период, в който може да се сблъсквате с хора, които са така по-емоционални и примерно реагират неадекватно спрямо вас. Това е с цел вие да си пречистите и да се научите да не обръщате такова внимание, да не обръщате толкова внимание на хората, кой какво говори и какво прави. И съответно периодът е такъв, че при вас има трансформация, в която се променя начина на мислене, човек става по-осъзнат, по-силен, по-положителен. Следващият архангел, който идва, за да ни съобщи някакви хубави новини, да ни даде информация, това е архангел Цавкил. Архангел Цавкил се нарича познаването, този, който познава Бога, носи познанието за Бога. Той ни дава помощ, закрила, любов, състрадание
и също така ни изпълва с доброта, което означава, че вашия период на мъки, на страдания, на срещи с кофти хора приключва и започвате да срещате все по-добри и по-добри хора, такива по-отзивчиви. Положителната промяна във вашия живот се усеща, като самите вие може да се чувствате по-добри, да участвате в различни мероприятия, които са такива благи, да имате желание да помагате, на вас да ви помагат. И също Цъвкил показва, че вие сте пазени. Т.е. това е период, през който ще се чувствате пазени и ще има различни ситуации, в които това ще ви се показва. И когато Цъвкил е във вашето пространство, тогава се случва малкият дявол. Т.е. каквото и да се случи, всичко е минимално. Примерно, човек пада и само лекичко се натъртва, ожулва и самия той е невредим. Нали, всичко, което е неприятно, се свежда до минимум. Така че когато Фуил и Цъвкил са във вашето пространство, във вашия живот започва да настъпва разбирателство, помирение с близките хора, стабилизация на отношенията между деца и родители, братя и сестри, приятели, на работата. Ако сте имали някакво напрежение, то ще затихне и ще успеете да стабилизирате ситуациите, като ще започнат да изчезнат негативните отношения. Тези хора, които откажат да се трансформират и да започнат да вибрират на чистота, положителна енергия, ще бъдат отстранявани от вашия живот. И на тяхно място ще идват точно тези хора, които са ви необходими. И също така непрекъснато ще виждате как ви помагат от всички страни. Ще срещате дружелюбни хора, усмихнати хора, ще се сблъсквате с ситуации, в които ще виждате, че има Бог, че има добро, че има добри хора и че ако сте загубили тотално надежда в доброто, в хората, в живота, нали, това е период, в който ще започне това да ви се възвръща. Тази вяра ще започне да ви се възвръща. И следващия архангел, който идва при нас, изцелява нашето семейно щастие. Той е пазител на семейното огнище, семейното щастие. Той носи благата вест. Ако вие, примерно, искате да имате дете и още не се е получило това нещо или внуче, това е благата вест, че скоро във вашия живот може да се появи нов член на семейството. Нали? Това е когато искате това нещо да се случи и го очаквате. Иначе ако нямате вече такива желания, той е хармонията, мира, възстановяването на отношенията с деца, с родители, между брати и сестри. И общо взето тук се вижда, че вашия период, в който е било напрегнато, били са обтегнати отношенията, имали сте спорови с роднини и с близки, може да сте били скарани, сега ще започнат да изчезват тези недоразумения. Ако с вашето дете или с вас близък родител, брат, сестра не си говорите или сте в обтегнати отношения, сега ще започне поправка на отношенията и като цяло ще започнат все повече и повече да се подобряват тези отношения, ще изчезнат недоразуменията, скандалите, обидите и ще забележите как в цялото ви семейство започват да се случват хубави събития и изчезват скандалите. И как на всички членове в семейството започват нещата да им се получават и да им върви. Също така, за тези, които нямат семейство, а мечтаят да имат такова и нямат партньор, това е сигнал, че предстои да срещнете правилния човек и да свиете свое семейно гнезденце и да се здобиете със свои собствени вече дечица. За тези, които е актуално. А тези, които не искат дечица, просто ще имат партньор, с който ще създадат семейно щастие. Нали? Подготвят ви вече за тази среща. А тези, които имат семейство, в семейството ще настъпят, ще се подобрят изключително много отношенията.
Архангела Хаях поставя край на вашите изпитания, като събира всичките нещастия, мъки и страдания от вашия живот и ги примахва, вас ви освобождава и ви избавя, като ги връща на тези хора, които са ви ги причинили. Тоест, наказва хората, които са се гаврили с вас, които са злоупотребявали с вас. Той е този, който измова милост от Бога за човека и помага на човек да приключи с трудния период в живота, с депресиите, с мъките, страданията, изпитанията. Когато човек просто е стоял и е стискал зъби, появата на Архангела Хая или Ахаях, той, когато се появи, означава финиш на страданията и започва един нов етап, в който със всеки изминал ден нещата в живота ви започват да се поправят и да излизат на едно ново ниво, където започва да се появява светлина и започва да се случват хубави събития във вашия живот. Архангел Самуил е този, който помага във всички ситуации. И това е защита, помощ, закрила. Това е момента, в който вие можете да отправите своите молитви към Архангел Самуил, защото той е този, който помага във всяка една ситуация. Той е един от архангелите, които са най-близко до човека и го обичат и помагат на човека в ежедневните дела. И съответно той е архангел, който изпълнява нашите молитви, предпазвани от врагове, давани защита. Той е наш покровител. Той е нещо като архангел Михаил. И когато сте в трудна ситуация, появата на този архангел показва, че той е близо до вас и винаги можете да го повикате на помощ. Да ви спаси, да ви помогне, да ви избави от страдание, от враг и от сложна ситуация. И както виждаме, следващия архангел, това е Михаил, това е защита и се вижда, че вие в момента сте в много силно изцеление и освобождение от негатив, като архангел Михаил и архангел Самуил примахват всички си възможни негатив от вас и от вашите близки, наказват хората, които са ви вредили, възстановяват справедливостта и баланса и ви извеждат на едно ново ниво, в което вие сте в безопасност, защитават ви и връщат негатива там, откъдето е дошъл, на тези, които са ви го изпратили, за да се научат така да не правят. И следващият архангел, това е архангел Самуил. Той е баланса между доброто и злото. Архангел Самуил, той е изключително силен архангел и той е архангел, който защитава неправданите, особено ако трябва да се явявате на съд, ако някой ви клевети, ако някой постъпва зле с вас, това е архангела, който ви защитава. Той ви дава хитрите идеи, с които да се измъкнете от всяка ситуация. Той ви дава вдъхновение, да сте творец, да сте гъвкави, да сте хитри, да сте умни, да сте изобретателни и ви измъква в последния момент дори от най-сложната ситуация. Така че в каквато и ситуация да се намирате, Самуил ви показва, че вие ще излезете чисти. Или както се казва, сухи от водата. Архангел Асалия. Това е архангелът на светлото бъдеще. Той е слънчев бог, той е слънчев войн и означава праведния бог, неговото име. Известен е като Асалия или Асалях. Той отговаря за нашето положение в обществото, за високото ни положение в обществото, за уважението, което има към нас. Той кара хората да ни харесват, помага ни да получаваме това, което заслужаваме. Той ни дава победа в всички начинания. Дава ни успех в кариерата, желаното повишение, спечелване на търг, получаване на заявки. Когато ние блесваме над конкурентите и ги оставяме да ни дишат праха, той дава възхищението, което хората изпитват към нас. Ако ние сме творци и
пеем, рисуваме или творим някакви неща, които ние създаваме, Архангел Асалия, той кара хората да ни харесват и да ценят това, което ние правим. Тоест, когато ние създаваме диаманти, хората таксуват това, което ние правим, също като диаманти. Не го омаловажават, не го пренебрегват. Нали, това е когато той ни дава стратегии, победи, дава ни успех във всички начинания, както и когато имаме планове, дава ни възможност правилно да планираме нещата, да вземем правилните решения, дава ни нужната информация, среща ни с нужните хора, които да ни помагат, и то в точното време и в точния час. И затова в момента във вашия живот започва една положителна промяна и ще се появят нови хора в живота ви, хора, които ще ви подкрепят, даже и такива хора, които не са ви забелязвали преди. Сега ще започнат да ви забелязват, ще започнат да вярват във вас. Това е в работата повишение, когато започнат повече да ви ценят, да виждат какво правите, да ценят вашия труд, усилията, които полагате, и съответно да получите признание. Архея Мария е следващата, която идва при нас, и тя ни съобщава, че сме обичани, пазени. Това е сбъдване на нашите мечти, помощ. Нали, към нея можем да се обръщаме за всичко, което ни е необходимо, и Архея Мария идва за да каже, че най-големите наши мечти се сбъдват. Тоест сега, докато я гледаме, можем да си нажелаем желанията, които искаме. Който иска да я помоли за сватба, който иска да я помоли за работа, който иска да я помоли за дете, който иска да... За каквото искате я помолете. И приключваме с това, че благодарим на великата Света Богородица, защото Архея Мария, това е Богородица, Света Богородица Мария, Дева Мария. И така, Архангел Бахариел е следващия, който задължително показва, че желанията, които си нажелахме към Света Богородица, ще се сбъднат, но и Бахариел, това е този, който дава изобилието и това, което на нас не се полага. Той е олицетворение на молитвата, на същия ни хляб, който ни даваш всеки ден, дай ни го и днес. Нали, когато се молим, примерно, с молитвата Отче наш. И Бахариел показва, че в нашия живот настъпва изобилие, настъпва радост и възвръщане на благата, които на нас ни се полагат. И нас ни очаква благополучие, просперитет, радост. Финансови постъпления за хората, които си търсят работа, ще си намерят желаната работа. Тези, които нямат парички и страдат от недоимък, това означава, че ще се подобри вашето финансово положение, ще увеличите доходите. Бахариел дава успешна търговия, дава високи доходи, успех в начинанията, изобилие във всичко, което правите. Дава ви не само материални блага, дава ви любов, радост, разбирателство и ви дава най-вече чувството, че сте богати, щастливи и удовлетворени от живота. И Архангел Милахел, това е когато човек работи и получава резултат. Вятъра на промяната, семенцата, които ние днес засяваме, утре ще ни дадат богата реколта. Той ни дава стимул, дава ни вяра в себе си, дава ни защита. Него го наричат вятъра на промяната, защото той носи положителна промяна в живота на човека. Той ни дава сили,
да се справим и да осъществим с всичко, което искаме, да сбъднем мечтите си. И показва, че всичко най-лошо вече ни е зад гърба и предстоят положителни промени. Положителните промени ги носи Шекина. Това е женската сила, женското щастие, хармонията. Шекина носи красота, което означава, че ако в момента ние искаме да станем красиви, искаме да влезем в необходимата за нас форма, ние ще го направим. Шекина дава самочувствие, привлича противоположния пол към нас, дава ни признание, уважение от него. В същото време ни кара да се чувстваме прекрасно и да се радваме на живота. Също така Шекина, това е майчинството, щастливата женска съдба се възстановява, предрича щастливи партньорски взаимоотношения, човек, който да ни обича и да ни носи на ръце, да ни благотвори и да се разбираме с него за щастие. И като потвърждение на тази енергия следва Архангел Гадиел. Той означава Бог е мое богатство. Това е защита срещу беди и зли сили и хора. Дава положителна енергия, радост, активира сърдечната чакра и вдъхновението. И Шекина с Гадиел носи споделена истинска любов и ни дава възможност да се радваме на живота, да бъдем благодарни, да му се наслаждаваме, да обичаме себе си и да бъдем обичани от другите и да обичаме. И Архангел Задкиел. Задкиел е този, който ни помага да си научим уроците, да се освободим от миналото си, да поправим грешките си, да ги осъзнаем и да опростим кармата си. Той е този, който ни помага да пораснем, да вдигнем ниво, там където казват, че урока е научен, стравницата се изтрива. Т.е. той е наш застъпник пред Бога, дава ни шансове да измолва, да ни дадат шансове да си поправим грешките, които сме допуснали, дава ни възможност, помага ни да си вземем уроците и да минем през изпитанията. И много силно помага срещу зложелатели, клеветници. Той ги наказва. Той ни дава заслужена награда, когато минем през различни изпитания. И Задкиел в случая е този, който показва, че трудният период, който сме преминали, вече ни е зад гърба, но тъй като всяко нещо в нашата вселена се плаща и няма безплатен обяд, той е този, който ни дава заслужената награда за това, което сме изтърпяли. И когато ние получаваме наградите, спрямо това какви други архангели виждаме в картината, която изрисувахме днес като послание, означава, че ни очакват награди в финансов и материален аспект, в духовен аспект, когато ще вдигнем ниво и ще се освободим от много мъки и страдания и ще се настроим на чистотата на радостта и на безусловната любов. И ни очаква също в личен план и споделена и красива любов, в която да сме обичани. Архангел Сариил, той е много силен архангел. Той е главният архангел, който е като шеф на архангелите и той отговаря за тяхната съдба. И съответно повечето звездни души, това са такива паднали ангели, души, които по принцип не живеят на земята и са тук в командировка. И тук се показва нашия шеф, който казва, че ние сме защитени, възстановява ни се връзката земя-небе, небе-земя и закриват покровителството и помощта. Той на нас ни казва, че не сме сами и че винаги на помощ идват нашите брати и сестри от звездните ни семейства. И съответно той е този, който наказва много жестоко тези, които злоупотребяват с нашата доброта и които ни тормозят. Той е едно справедливо възмездие и също така дава на земята благополучие и просперитет. Следващият архангел е архангел Елемиях.
Това е архангелът на обновлението, на възраждането, на изцелението на нашите емоции, освобождаването от травми. Тоест в момента кипи истинска подготовка за нов живот. И Лемях ни помага да се освободим от вредните си навици. Това е периода, ако искаме да оставим цигари, алкохол, храна, диети, вредни храни, всичко, което даже негативно мислене, вредния навик, да се самосъжаляваме, да мислим негативно и прочее. Това е момента, в който ние се освобождаваме, получаваме изцеление. И съответно вдигаме ниво, като в нас се проявява скрития Бог, т.е. ставаме по-добри, по-обичливи, освобождаваме се от зависими отношения, от мъки, страдания, несподелена любов и излизаме на едно ново ниво, като на това ниво ние ще усещаме радостта и ни очакват хубави събития, хубави емоции, запознанства с нови хора, хубави, нали, такива мероприятия, като хубави изживявания, приятни мигове с близки и любими хора и оставяне, нали, задгърбване на миналото и оставяне на мъките и страданията там някъде, както и депресиите. И Архангел Узиел, който идва, нали, като завършик на нашата на нашата комуникация с висшите сили. Узиел е възстановяването на щастливата матрица на съдбата на човека, възстановяването на фабричните настройки, така както Бог, самият Бог е създал човека. Той ни показва правилния път, правилната посока, показва ни какви таланти имаме, помага ни да се освободим от негативни емоции, от негативни състояния и от нещастие, от мъки и страдания. Възстановява нашия живот, възстановява нашата съдба, всичко, което сме загубили, ни го връща и ни се полага. Помага ни да застанем, да вземем правилните решения и да поемем в правилната посока. Тоест, той ни помага да намерим нашето призвание, да вземем правилните решения и да се радваме на живота. Той ни води по пътя към по-добър живот и ни помага да вървим по най-лесния, нали, за нас път, който ни води към успеха и към радостта. И също така показва, че в нашия живот наистина протичат положителни промени. Ние се готвим за едно ново начало, за едно възраждане. Тоест, буквално се раждаме за нов живот. И тук отзад на нашето тесте, последната карта, това е Архангел Хазиел. Хазиел, това е съюз с Бога, победа и решаване на конфликти, заслужени награди. Хазиел е този, който ни помага да преодоляваме по-бързо изпитанията в живота и е този, който ни помага да сключваме сделки с Бога, за да решаваме проблемите на земята. Хазиел е този, който много често ни носи някакви изпитания и ние сме като сиренцето в капана на мишки. Тоест, минаваме през различни изпитания, като жертваме себе си, като, например, можем да привлечем някой човек, който безчинства, който си има за вся и все и си мисли, че може безнаказано да тормози другите, да прави лоши неща и до сега по някаква причина не си го е получавал това наказание и вие сключвате сделка, примерно с висшите сили, този човек да дойде и да ви захапи, като захапи неправилния човек, за да може да се отрови, да си го получи за всички други хора, на които е навредил. Например, нали, давам ви пример. Ако имате сблъсък с някакви такива неприятни ситуации, хора, които по принцип са лоши, решават да се захванат и с вас, това показва, че вие сте сключили сделка с този архангел, за да може този човек да си го получи чрез вас. И после ще наблюдавате как тези хора, които са ви вредили, си го получават. И то така осезаемо.
Също така ще имате удовлетворение от заслуженото възмездие, което ще наблюдавате. И Хазиел също е заслужената награда. Когато дълго време сме работили, сме се стремили за нещо, ние го получаваме. Тоест, примерно, имаме изпит и сме се подготвили за този изпит, ние ще се справим на този изпит блестящо. Или, примерно, дълго време сме се подготвили за състезание, на това състезание ще бъдем победители и ще се представим прекрасно. Повече от добре. Ще надскочим дори най-смелите си мечти. Или, примерно, сме се подготвили за да спечелим някакъв конкурс. Нали, да се явим на конкурс. Конкурсът ще бъде спечелен. Тоест, Хазиел дава резултата от нашия труд. Когато ние правим нещо и се радваме на плодовете на този труд. Така че ни очаква успех във всички начинания. Примерно, искате да имате нова кола. Отивате и чрез Хазиел ще си купите най-хубавата кола. Искате да продадете изгодно имуществото си. Успешно ще го продадете. Примерно, движимо, недвижимо, успешни сделки, подписване на договори, които са изгодни. Искате да купите къща, ще купите най-хубавата и най-изгодната къща и ще стане така, че даже Хазиел ще ви помогне да си купите нещо, което по принцип струва много по-скъпо на пазар, обаче вие ще го получите примерно на половин цена, защото има някакъв или някой много назори го продава, или има там някакви дребни неща, които намалят цената на това нещо и вие го купувате много изгодно, например. И Хазиел ще ви показва, че късмет е на ваша страна и на вас ви се случват изключително хубави и приятни неща. Естествено, тези приятни и прекрасни неща ще чакам да ги споделите, като ми се похвалите. Аз ви пожелавам всичко и до нови срещи. Чао, чао!